Здравейте, приятели! Тъй като в момента шофирам, няма да мога да гледам в камерата много, за което се извинявам, разбира се. Днешната тема, за която ще говорим, е магията. В Корана магията не е просто някаква игра или забавление. Това е една практика, която може да навреди на хората и е строго забранена. Ще разгледаме също така и какво казва Коранът за магията и защо тя се смята за много голям грях в живота ни. Първо, важно е да разберем, че магията в исляма е свързана с сатаната. Тя е начин за измама, заблуда и зло за хората тук на тази планета Земя. И хората, които я практикуват, често се опитват да манипулират другите чрез свръхестествени сили. Но Коранът ясно казва, че това е грешно и много опасно. В сура Ал-Бакара се говори за ангелите Харут и Марут, които били изпратени на земята като изпитание за хората. Те учили хората на магия, но с предупреждение, разбира се. Не бъдете неверници, са казвали те. И това показва, че магията е едно изпитание и в избора да се практикува в живота ни е сериозен грях. И така, в други части на Корана, например в сура Йесуф, магията се описва като лъжа и измама за хората. И животът на този свят, се казва, е временен, а магията може да привидно да решава проблеми, но духовен смисъл, разбира се. Тя отклонява хората от Всевишния и истинската им вяра. Също така в сура Ал-Анаам се говори за враговете на хората, които използват магията, за да ги изкушат към злото. И това показва на всички нас, че магията не е безобидна, разбира се. Тя е средство на злото. И така, как да се защитим? Единственият начин, по който всички ние може да се защитим тук на тази планета Земя, е молитвите и вярата ни във Всевишния, разбира се. Свещената книга не остава хората без защита. В кратките глави Ал-Феляк и Ан-Нас се учим да търсим закрила от злото и магии и заклинания. С молитва, покаяние и силна вяра може да се предпазим също така от тези влияния в живота ни. Така че магията не е просто забрана, а едно предупреждение за всички нас. Тя ни напомня да сме внимателни с духовното си състояние и да не се отвличаме от праведният път в живота ни. Много е важно. И така, какво желая да ви кажа още?